Вот и наступил весна. Мы вроде стали ближе, но отдалились. Все эти полгода была игра в дурака. И угадай теперь, кто победитель. Никто, все проиграли. И мы лучше не стали. И так все потеряли. Теперь ищи меня везде, я тоже буду искать. На обратной стороне другим меня не понять. Теперь ищи меня везде, я тоже буду искать. На обратной стороне другим меня не понять. Еще, может быть когда-нибудь я тебя найду. Добро утро на всички, които ни гледат и тези, които ни гледат. Селото е 8:30 сутринта и ние се отправяме към Враца. Отиваме да гледаме дрифт. Това е Soul Drift Challenge, който ще се проведе във Враца. Това е втори кръг, рунд 2, така наречения. И се води първото планинско дрифт състезание. Малко е тъпо, защото се съвпада с, мисля, че ти каза, сръбския дрифт шампионат на тази дата. Раунд 3 на сръбския дрифт шампионат. Сега, в България, като се застъпат, примерно, пак говорим в офроуд състезания, като се застъпат две състезания, два евента, нали, и е много неприятно, много тъпо се получава. Защото не могат да отидат всички. Да, предполагаме, че в момента смисъл подкрепят се, нали, дрифтерите, така се кажат, и малко така тъпо се получава. Лично според нас, нали. Да, разбрахме, че 6 пилота ще бъдат на сръбския шампионат. Затова, че се надяваме... 6 български пилота ще бъдат на сръбския шампионат. Няма да ходим ние до Сърбия, ще отидем до Враца, ще потърпиме, да сме българи. Я кажи на хората какво се случи сега. Снимахме. Шит камерата. Снимаха те. Не, бе. Направиха хубава снимка на Лексуса. Дано мога да си я вземем. Да покажем. Какво се случва? Който не кара на Waze е така, сипва от ефтиния бензин. Така че ще прогори генерацията. Така се грижи за колата си, момчета, да знаете. Красивият врачански Балкан. Красивата българска природа. И гадните комунистически панелки. Пристигнахме и сега ще ни извозват с бус, защото няма право да се качваме нагоре. Тук ходим по един път без край. Видяхме вече един бокс. На другите са още нагоре. Организация... Пълна, да. Пълна не е частица, пълна нула. Слабичко е, чекахме около 50 минути, даже може и час, да ни качат с автобуса. И сега ходиме сигурно километър и половина-два до боксовете. Хората не казват, че сме хейтери, просто казваме какви са минусите реално. Много недоизмислено. Вместо да се качиме с колите, има толкова места, на които има тук толкова голям паркинг, на който може да спреме, който е 100 пъти по-близко. Ние чакаме 50 минути. Не знам дали общината не позволява или просто така измислено, но да, имаше вариант. Колите се спрат отстрани на пътя и почти до старта да се наредат, да няма те автобуси да ги чакаш по един час. Отделно боксовете може да се измислят да се приемат долу и така, нали,
някъде по-близко да се виждат от всички. Да. А не в момента да ходим 20 минути в посока, за да видим горе колите на боксове. 2 hours later. BMW Turbo или V8. Това не е бокс. Явно. Това няма нищо. Три коли на кръст. Без. Без коли горе да има. О, това е турбо. Това трябва с iPhone Pro да извадим да го станем там. Решихме да го направим като хобит. 4 часа и половина ходене, 20 минути дрифт и пак 4 часа и половина ходене. Горе-долу, като там втората част на хобит, както той целият филм така се развива. 2 hours later. Kind of a shithole. True that. But it's a shithole with potential. I don't know, man. Oh, come on. The stripper poles, some flat screens, maybe some nicer furniture. You had me a stripper pole. John in Tennessee, go ahead. What you want to say? That shit is fucking trash, dog. Get the fuck off the airwaves.
правим на чантата. Ден втори от Содрифт, Враца. Вчера не сме снимали на центъра, не ходихме до там. Имахме си друга работа по-важна, която трябваше да свършим. И следователно днес сме малко по-подготвени. Столчета, глупости. Изпратихме Васко, защото ни е лакей, нали, да не се... Защото му е първи ден на една стори. И в момента има някакви тренировки, батали на Pro 2. Малко по-добре може би днеска. Не сме толкова хейтери. Да, и днеска е даже много по-добре, защото първо, че автобусите са много по-бързи. Директно ни взеха и това е, че вече имаме столчета. Не сме напрегнати. И тук башна завода. Ще бъде доста готино. Бърз разбор да направим на нещата от втория ден, като двата дена като цяло да направим. Приключи и втория ден. Pro 2, първия Караньото. В Pro 1 първи стана Никола Попов, втория е Силвио Гоцев и третия е Стефан Зашев. От втория ден беше по-добре. Да, организацията беше по-добра. Буса като цяло много бързо ни взе и нещата се придвижаха по-бързо. Всичко се случваше по-бързо, шатрата, която беше за влизането, беше сложена по-надолу, беше малко по-адекватно измислено днес като цяло. Но някой не приеме вътрешно критиките ни от първия ден. Като цяло втория ден беше добре. Не сме организирали такова състезание никога, не сме организирали нищо като цяло, не ни приемайте, нали. Просто това са някакви градивни критики, които аз лично съм присъствал на доста офроуд състезания и, нали, гледал съм организации, гледал съм всичко. Нали, за една хубава организация, организаторите като цяло са хора, които те са пилоти, нали, които са участвали в състезания в Европа. И трябва да се вземат, нали, като си участвал там, трябва да гледаш, да взимаш примери от тях, защото, нали, хората се справят доста по-добре, така да го кажем. Със сигурност за напред ще става по-добре и по-добре. Надяваме се да се популяризира повече, понеже нямаше много хора, нямаше много пилоти. Дали е заради локацията, дали заради нещо друго, дали заради това, че се съвпаднаха двете състезания в Сърбия с нашото тук, не знам, нямам на представа. Ще идем и на други състезания, ако успеем ще идем в Пловдив на Содрифт Round 3, да го гледаме и там. И се надяваме в близко бъдеще и ние да започнем да участваме. Нали? Поздравяваме победителите и абсолютно всички пилоти, направиха доста добро шоу.
лайквайте, шервайте, споделяйте клипа, пишете коментари, защото по този начин ни помагате. Също така, ако желаете, погледнете и оффроуд клиповете, които също качваме, защото те също са много интересни и са част от нашия живот. И така ще се видим в следващия клип.